Аз 76-та година започнах работа по магистралата. Естествено, че се вълнувам. Това е все пак 40 години от моя трудов стаж, от това, което от тук съм започнал своя път и виждам вече на дело една готова магистрала, такава каквато ми се ще да видя всичките магистрали в България. На 15 юли 2013 година беше открит последният участък от Тракия и България вече има изцяло завършена магистрала. Като част от трансевропейски транспортен коридор 8, тя е от ключово значение за инфраструктурата както на страната, така и на континента. Началото на строителството на Тракия, замислена като част от националния магистрален пръстен, е през 1973 година. Разбира се, тогава технологиите са били много по-назад в своето развитие и тези участъци, които са били най-тежки от изграждането на автомагистралата, преходите през Стара планина, реално са забавили най-много строителството. След това, естествено, всички знаем, България влезе в едни времена на криза, когато отделянето на голям финансов ресурс, какъвто е необходим за изграждането на тази автомагистрала, много трудно се заделя и разбира се, благодарение на членството на България в Евросъюза и помощта на еврофондовете, средствата, които бяха отпуснати по оперативна програма Транспорт, реално дадоха шанс тази магистрала да бъде завършена. Последните 115 км от магистралата между Стара Загора и Карнобат са построени по проект до изграждане на автомагистрала Тракия лотове 2, 3 и 4. Общата стойност на проекта след проведените тръжни процедури е 524 милиона лева. От тях 513 милиона лева са предоставени като безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Транспорт, от които 80% са от Кохезионния фонд на Европейския съюз, а другите 20% са от националния бюджет. Строителството на последния участък от магистралата е разделено на 3 лота – от Стара до Нова Загора, от Нова Загора до Ямбол и от Ямбол до Карнобат. Целият проект е приключен за 3 години. С пускането в експлоатация на последния участък, столицата и Бургас вече са свързани с 360 км магистрала, които се изминават за 3 часа и половина. Сега искам да предоставя на господин Лазар Лазаров, председател на управителния съвет на АПИ, и разрешението за ползване и честита магистрала. При изграждането на последните 3 отсечки от магистралата са прилагани най-новите технологии в пътното строителство. При последните 3 лота, износващия пласт от асфалтобетона, този по който се движиме и както и този под него, са изпълнени с полимер модифициран битум. Това е един битум, който не се размеква от слънцето, както на останалите пътища, за където традиционно имаме ограничения и ограничаваме товарните превози над 35 градуса, когато е температурата на въздуха, така че те са изпълнени по този начин и може спокойно да се движи и в най-горещите дни. Отделно от това, по този начин се удължава и експлоатационния срок на самите асфалтови пластове, което ще гарантира и безупречното им изпълнение през целия гаранционен период. Всички материали, вложени в 115 км магистрала между Стара Загора и Карнобат, са проверени в лабораториите на Института към Агенция Пътна инфраструктура. На строителната площадка се контролира дали материалите са положени според изискванията, а в лабораториите дали са в състояние да понесат натоварванията от движението, горещина, студ и влага, без да се разрушат и да компрометират магистралата. Всички материали, които се влагат при изграждането и на пътните съоръжения, при изграждането на самото пътното тяло, там има много пластове, също така и всички пътни принадлежности, като маркировки, като знаци, като ограничителни системи, трябва да отговарят на определени характеристики. Например, този екстрактор отделя битум от минералния състав на асфалтовата смес, взето от строителната площадка. Така се проверява дали е спазено съотношението между тях, а също дали отделните съставки отговарят на техническите изисквания. Това е уред за изпитване на коловози. Това имитира колелата, автомобилните колела, в общи линии казано. В него се слагат плочи, приготвени от асфалтова смес от строежа. Машина, която имитира валяк, им придава точно дебелината и плътността на последния пласт на магистралата.
Проектната скорост на движение по трите нови отсечки е 140 км в час, а с окончателното завършване на магистралата средната скорост се повишава от 68 км в час на 105 км в час. Въпреки това се очаква значително да намалеят пътните происшествия и да се повиши безопасността. Принципно автомагистралата предоставя едни много по-добри условия за пътуване и по-безопасни, преди това, че не съществуват кръстовища, всички пресичания са на различни нива, всички вливания и отливания са по възможно най-безопасния начин и за всяко едно направление има отделно платно за движение, т.е. няма насрещно движещи се превозни средства. Автомагистрала между София и Бургас означава също по-бърз и по-евтин транспорт между големите промишлени градове в западната част на страната и най-голямото българско пристанище. Голяма част от новите инвестиции, след кризата особено, са силно концентрирани в предприятия от преработващата индустрия. Тоест това са типичните индустриални предприятия, които произвеждат мебели, електроника, авточасти, други машини, всякакви съоръжения. Този тип производства изключително зависят от това да могат да превозват както суровините си, така и крайната продукция. Дори ако говорим само за вътрешния пазар, това предполага да разположиш такова предприятие на място близко до хубав път. Ако този път е автомагистрала, още по-добре, така че безспорно този регион, който можем така да го наречем между Пловдив и Бургас, става изключително популярен, изключително търсен за разполагане на такива производства. Може би това е първото голямо нещо, направено от държавата, което дава такава видимост на града. От един, както се майтапяме, от последната буква на азбуката, Ямбол, в един момент станахме новото откритие на държавата. Тези, които желаят да инвестират, особено чуждестранните инвеститори, един от първите въпроси, които задават, е транспортната инфраструктура. Пътя към морето, към корабите е отворен, става по-бързо пренасенето на стоката. Това също улеснява изключително много и големия, и малкия бизнес. Винаги, когато има комуникация, е добре. Довършването на магистралата носи облегчение не само на бизнеса в Стара Загора. Всички в града имат по-спокойни лета, откакто пътуващите към Южното Черноморие вече не минават по улиците им. Този трафик, който минаваше буквално през центъра на града, говоря за хората, които пътуват от София за морето, независимо за Бургас или за Варна, минаваха през Стара Загора. Имаше страшно много транспортни происшествия, много убити хора, силен шум от автомобили, а за екологията да не говорим. От тази гледна точка всичко вече е приключило и сме усмихнати като старозагорци. На новата отсечка на магистралата за първи път в България има прегради, които не позволяват на птиците да попадат сред движещите се автомобили. Поставени са 11 км еластични мрежи, на които са закачени общо 1829 силуета на грабливи птици, за да отклоняват ятата от пътя. По водостоците на магистралата са поставени специални пътечки, за да могат земноводни и дребни бозайници да преминават от едната на другата страна. Тези тунели помагат да не се разделя популацията на отделните видове, което би застрашило оцеляването им в този район. По пътя на магистралата живеят различни животни, включително изключително ценните за България сухоземни костенурки и застрашените европейски лалугер и пъстърпор. Точно това е целта на тези дефрагментационни съоръжения. Животните да не се движат покрай линейния обект в едно безкрайно търсене на начин да преминат от другата страна, движейки се по оградните съоръжения на магистралата, да бъдат насочвани към коридорите под трасето, за да могат да осъществят контакт с популациите, останали изолирани от другата страна на трасето на магистралата. В участъка между Стара Загора и Карнобат са изградени 5 пътни възела, 9 моста, 36 надлеза, 15 подлеза и 3 пресичания с ЖП линии. На 3 места са поставени шумопоглъщащи стени. На 3 лота са работени над 10 000 души, почти 500 строителни машини и 660 тежкотоварни автомобила. Постигнахме една много добра магистрала с
на високо ниво. Осигуряваме на хората един път с много добри качества. Би трябвало да се очаква поне в междуремонтния срок, който за всички магистрали е минимум 8 години, да няма никакви проблеми.